Ek broš semans девлески, дуй броша ди света семас. Битката подигравка и девлеса келди. Ашунава со слово, најсасма внимание бути словоски. Мирнором кана перела стари вяра, меда перава стари вяра. И кана кердем калабу кеа в света насвајле. Дилема ги огромно насвалипе. Диабета стардама, които кај келдеме девлеса, кај најсема сериозна. Баша духте джавки сърква, покајвах се. Робава ни хората, когато губим нещо, тогава повече го синяваме. Благодаря девлески, отново кај дилама благодат, кај прошли сардама ги, кај дама на покер. Сора на свајлем гени, а стардама киста, джелем ко доктору пиендама ги, имаш голяма киста, ти веднага трябва да се оперираш. Като човек бутарайле, керя билем робав девла, состар само манги кер долгадал пенам девла, со керав га борескета га сона свалипе, мануша хампен ханчик найленге, ме пенав состар гадал кердия. И гадал штеман те пашия венге, дикав со ночи, аз не сам добре девлеса. И калабу кяка е нака Бог, когато изпитава мануше, не да ги убива. Той в изпитание да бъдем в Бог по-твърди. И така, братя, джелем по докторо, молисайлем, покаявах се от много неща, защото не бях истинска и девлески. И на дъмта родил нищо. Джаваски сърква на празно, върди Сараваски сърква те явила дома молисавас. И родава се девле както трябва. И заради това много неща преминах, защото не бях сериозна с Бог. Благодаря девлески кај наклем кала изпитание, да бъда по-твърда, не че кај канчик, но малко ли много анарме чикта родил. Че Бог не е за подигравка, ние трябва да взимаме Бога за сериозна дяма в живота. А преди това и киста кај сасма, братя, джелем за операция, кердеме документия, джелем ки болница, те кередна операция, диклема следвани. Къде е тази киста, пенда? Нали ви ми казахте, че имам киста за операцията? Она дикле пендема, нямаш никаква киста. Кой ти изсили? Кой ти даде лекарства да пиеш? Никой не ми даде нищо, пена. Бог ми изсили. И кердема ги дой гром следваните диклени киста наела. Благодаря девлески, отделин му плаван за операция. Джисо го наклем гадал гене пистол сасма, футболки сасма, утровавас. Молисавас левана де операционна. Трашата чак треска стартама. Кај бударайле, кај диклеме докторина Андрей, как си движат, как наше. Диклемо доктору как си моли Андрей, как бутраш дал до манге. Чала де манге фала му домо инжекция. Кердема му паш бузоката, трашайли ме чангани движиме авие. Пандемия камо лисав дикаво Исус как си движи, палал дикавле мантия пелесте, дикав как си движи Андрей. И отдел си келчи найсем коркор, отдел кај си пашаманде, благодаря девлески кај му пламан. Но состав пенапчи трябва да взимаме девле сериозно, ни трябва и девлеса подигравка. Много пъти холява вас. И мо холяпери сарела с мантари ми вяра. Не бях истинска и родава с истинско и девлески и девле. Кана пенена с манека и канчи ме путча го холява. И каникаски инкерава, всичко манге кердем. И заради това ние трябва тява си девлеса буд сериозни. Трябва амаро повавали отдел, ни трябва те ладжа си девлеста, защото основно пилели един ден Бог да каладжава бинда. Трябва тя вас истински и девлески. Благодаря девлески, че съм жива и здрава. Машкар ми родителя, машкар тументе, отдел ти делма благодат, никога вече да не рисава в та родил. Защото и света канцин, дали света деламе болести. Трашава спаланите пашки, ака на моглеме девле, защото от моето небежистве, не че ме те мага, но и на нарма стародел, бит по живото подигравал се девлеса. Нашти пашки авас. Кана ача да деман тародел да ни джапки сър.
И ача да дадем те джаб трънщар ги си има спокойна. След това ми го ги мардиос на щи пащия вас. Кай куни пенелос ма я канака мерес. Ке я кака потресе на антияда. Трашавас до 4 часа робавас, трашавас ке пащия. Всичко си ма ниха маске дишинирим, не толкова ке дишинирим за нищо. Притеснение с ма нашки пащия, ваджанава, че ти пандава ми я кака кардия вандияда. Но благодаря Девлески и ряд гадал осато трънсас. Молисава. И молисали ми ряд отдел си када ма ги пале бачо, девла пена. Родем сърпе тиджа и сърпа, защото нашки пащия мангата си покайва. Но доярам аз ма грешна кай сим, защото джерема бере сърпете, най-сим спокойна, най-сим аз. Защото отдел си када ма ги преди колко години мирно тхан кай сало. Отдел си када ма ги андосиной пале бачо, пенда ма ги в истинско е девлеско чаго. Мирно тхан пенда пашо, пало бачо. Преди сърквата е кирдолкати, отдел си када ма ги преди 4-5 години, че обачо кай кирил сърква пекера. И пенел ма ги кирно спасение пашо, пало бачо. В истинско е девлеско чаго. Жало те кирно изселение, кирно спасение пашо пал. И аз ме и крилем тара кай сърква, защото му гордост кирда манга даде, холяйлем и крилем тари сърква. Джерем авере сърпенде не бях спокойна, защото авере сърпенде буд любова на търмалко ли много ашуната ропало бачо, как проповядваше и навела с манги авере сърпенде гада, защото само любов помощро нас. И това не ми изпълнаше вътре. Ровава си ряд пенав девла кер чудо. Теава гере кай мирни сърква, кай мирнотан, кай тодан мам ту девла. И отдел си келман ги суно е вачо телеко дженди ядян ди сърква, цар вазил певаста молисол. И ме башадъм те роба бе помагала стародел, отдел белате кирил гене те риса, опа обаче геди кламан, пендаман ги теававки сърква, че Бог му откри трябва теававки сърква. Много си зарадвах, много, че кай абилем гене благодаря Пиринче Девлески, сорай Халебачовски, кай му памайки сърква. И винаги вече старая се теава по-добре карангодил, защото амари сила не излиза от човек, нашата сила излиза от Бога. Ние трябва да бъдем сериозни, Девлеса, да внимаваме канагида сами намаре сами своренца, какво говорим, какво чуваме, какво приемаме таре мануша. Трябва теава с истинско и Девлески. Бог умря за грешните братя, но когато ще дойде най-калеле грешни мануши, калел истински, осветени, отделени кай си Девлески. И заради това ние трябва да бъдем постоянни. Найка наша нас църква да няма вас тигарати аз. Ме много пъти кера вас ли. Кана шунава църква инманга вас тиджа. Кана гидим пе палай пея инджа, защото най-съсмани Бог, когато ти не можеш да обичаш, тук е скучна авил, но когато любовта е Девлеско кана си, ти нямаш търпение тески сърква. А кана шунав служение кай си, манга първата метеава, кана си събрани гениава. Благодаря Девлески кай Диламан, кай шанси, отново те рисава анлеско кер. И заради това трябва да бъдем истински Девлески. Подигравка е Девлеса и навел. Чонкулим колко пъти опетнихе Девлеско ала, колко отрича кердемане Девлеста. Но всичко кердем не манги. Бог няма нужда от нас, но ние винаги имаме нужда и Девлеста. Трябва да бъдем сериозни. Ами много пъти рода се Девле, когато сме нали Бог, кана било ми ги кай канчи, амаре денги, да денги. Тогава повече търсиме Девле. За жажда рода сте. Тела са маро изселение, но ни трябва да дълтява. Винаги да бъдем постоянни, винаги да обичаме Бог, винаги да си пазим от греха. Благодаря Девлески, че кай ги дама нам поке. Старая си, брата и сестри, да бъда истинска вече Девлески, защото и света канчи им диламан. Да, тъме Девлеста вкусих, без Девлеско, това не е живот, най-живота ни света. И заради това всеки ден молисави Девлески отдел и дел на благодат, те я чапаш отдел. Защото инджана са вие таря какви ще бъдем след една година. Не трябва да се уповаваме аменги, а трябва да облягаме
е Девлески, да се боим от Бога. Трябва да вас истински Девлески. Да ни мамуша соди кенаменде. Ти кенаменде е брош анди света, е брош и сърпа. Опитняваме Девлеска, а ние не можем да влизаме пред Сара съберение и всичко ще отговаряме. Всичко ще отговаряме пред Бога. Трябва да вас истински. Благодаря Девлески кайсем джурди, кале операцията ре мамуша на ливо потръждар чон. Благодаря Девлески петия ден та пепрненде ущиле. Благодаря Девлески милост кай сас пеманде. Ние нищо не заслужаваме тази дел. Но благодаря Девлески, че отдел кай диламан кай сила. Много си благодарна Девлески. И така, винаги си надявам, за винаги тяваме Девлеса. Той е най-доброто нещо, което познах. Той е най-добър баща на света. Ние трябва да го обичаме. Той е от дете, от мъж, от родители повече. Ние трябва да се облягаме за него. Те траша се Девлеса, тела сте сериозно, а да амаро живото. Благодаря Девлески, кайсем джуди, кайсем пепренде машкартовенде. Благодаря Девлески, колко да благодаря малко е. Благодаря Девлески.